летящото прасе печели. Ама че е лесно! Така ли? Значи побързайте преди да ви застигне бурята. Е, иначе малки пиленца може да станете много хрупкави. Хрупкави! Състезатели по местата! 3. Обикновено не правя такива опасни неща, но е за добра кауза. 2. Да, да докажа, че не ме е страх. Какво каза? 1. Мислите са за бързи, а? Настигнете ме тогава! Белия не мисля, че този самолет отговаря на изискванията. Дай покажем какво можем да постигнем с чиста енергия и решителност. Тази кошара е твърде голяма! Не влизайте тук! Няма да ви хареса колко е просторно! О, не! Ако не ни приемат сериозно, никога няма да се отнасят с нас като с шефове! Трябва да измислим нещо бързо! Фермерът ни наблюдава! Може интернет да помогне? Как да покажеш на овцете кой е шефът? Избери това видео! Как е, глупница? Ще видите как да покажете на овцете кой е шефът! Мърдайте, дръвопати, или ще ги направя на половер! Ето така им показвате кой е шефът! Ау, ау! Видяхте ли как побягнаха овцете? Точно в това сме грешали! Трябва да бъдем сурови! Заплашителни! Ако намерим вълците в нас, овцете ще правят каквото им кажем! Белия призова вълка и няма връщане назад. Готови сме да подберем тези овце! Бал, бал, агресивно бал. Размърдайте се, пухкави топки! Искат решение.